Анелия Стайкова, водени от търновската полярка Нели. Г клас с класен ръководител Никола Генчев, водени от търновската полярка Гергана. С класен ръководител Евгения Тонкова, водени от търновския полярин Стефан. С решение на педагогическия съвет и заповед на директора на училището госпожа Татяна Данчева, знамето ще бъде поето от Йордан Райков и асистенти Майя Йорданова, и двамата са от 11 клас, както и Михаела Папазова от 9 Б клас. Още веднъж благодарим на Петър Кираджиев, Мартина Бонами и Цветовина Петрова, и от името на ръководството на училището им желаем успешен старт в живота, успешна реализация в висшите учебни заведения и винаги да бъдат добре дошли в нашето училище. През всичките тези години ни учихте да търсим смисъла на думи като знание, приятелство и взаимопомощ. А сега нека дадем думата на госпожа Татяна Данчева, директор на нашата гимназия, за приветствено слово към всички нас, абитуриентите от выпуск 2016. Уважаеми колеги и скъпи ученици, искам да ви кажа няколко съвсем кратки думи. Да, живота на човек е изпълнен с вълнуващи моменти. И днес, вече пораснали, напускате океснелите чинове. Разделите се с вашите учители, тези, които са ви подкрепили и напътствали в дългия път на съзряване. Вие със своето присъствие, със своя труд, със своите усмивки и своите успехи сте променяли училището, в което учите. На добър час на всички! Благодарим на госпожа Данчева, като пожелаваме на нея и цялото ръководство много успехи в развитието на нашата гимназия. Казват, че трябва да помним доброто. Само времето има власт да предава или отнема смисъл на това, което е било. Нека то отсъди справедливо и подричи спомените ни. Надяваме се, че всичко, през което преминахме, ни е направил хора. Нека с топлина и умиление се връщаме към всеки жест на загриженост, подкрепа и разбиране, които сме получили от съученици и учители. Колкото и да се опитваме да скрием чувствата си, настъпи края на важен етап от нашия живот. Каквото и да бъде казано, както и да бъде изречено, всеки от нас дълбоко се вълнува. Всеки клас има свой. Днес ще празнуваме. Днесният ден за нас не е раздяла, а доказателство, че можем да постигнем заедно всичко. 12-тия клас не е просто клас, семейство е. И днес не е денят, в който ние се казваме с Богом, а е последният празник, в който сме заедно. Искаме да кажем едно голямо благодаря на всички вас, на нашите учители. На всички думи в такъв момент ще са излишни, но можем да ви обещаем, че ще сте горди с нашите успехи и постижения. Във всяко семейство има по един, който го сплотява, който го държи здраво, независимо какво му коства това. Ние не просто имахме такъв човек, ние имахме ангел.
училище, ние не се запознахме с нашата класна, а с човека, който щеше да ни промени и направи достойни хора. И успяхте. Госпожо, благодарим ви за всичко. Бяхте невероятна и винаги ще останете такава. Че тези деца поставиха едно хубаво начало в нашето училище. Че тук учат ученици, които стига да си поставят някаква цел и да искат да я постигнат, могат да го направят. Имат таланта да го направят. Това, че символично оставят своите облекла, с които са сложили началото на театралната група, с това показват всъщност, че ние, които оставаме в училище, вие, които след това идвате след тях, трябва да положите същите усилия и същия ентусиазъм, според мен. Благодарим за вниманието. А сега следва поздрав лично творчество в изпълнение на Михаела Девечева, Иванета Девечия и Качения Бестни клас. Колко бързо минаха годините за вас. Все едно вчера за пръв път прекрачихте прага на училището. Ето, че сега всичко свърши. Вратата се отваря и чувате милите думи. На добър час и продължавате по дългата пътека, наречена живот. Думата има 12 Б клас. Благодарим на всички, благодарим ви, уважаема госпожо директор. Благодарим на всички учители, че ни търпяхте цели 5 години с нашето недоволство и капризи, но нека не заравяме за хубавите моменти, за които ще спомняме с усмивка на лицето. Отправяме специални благодарности към нашия класен ръководител, госпожа Албена Иванова, за всичко, което е направила за нас. Вие, госпожо, не ни бяхте просто класен ръководител, вие ни бяхте наш истински приятел. Благодарим на 12 Б клас и даваме думата на 12 Б клас. Събрали сме се тук, но не от скука. Завършваме 12 клас и ще ни е мъчно на всички нас. 5 години бяхме като един, но идва момента, в който трябва да се разделим. Постоянно правехме бели, но Анелия Стайкова ни ги прости. Затова, госпожо, молим да ни извините, че ви се наложи дълго време да ни търпите. За нас вие не сте просто преподавател, а обичан и верен приятел. За останалите учители, които са ни преподавали до сега, ние също ще изпитваме тъга. Искрено ви благодарим за знанията, с които сте ни дарили, за да посрещнем новото начало с свежи сили. Повяда госпожа Евгения Тонкова. Моля да заповяда госпожа Ваня Штъркова. Моля да заповяда госпожа Албена Иванова. Моля да заповяда госпожа Снежана Стефанова. Моля да заповяда господин Живко Миланов. Опорите, както се опитахме да ви научим, нахални, но не безочливи. Обичайте се, както не ви обичахме. От името на целия клас искам да ви благодаря за всичките усилия, които положихте през тези 5 години. Ние сме първият ви клас, но искам да ви уверя, че се справихте чудесно с нелеката задача да бъдете наш класен ръководител. Ние на вас, ние сме това, което сме сега. И за това ще останете завинаги в сърцата ни.
Уважаема госпожо Данчева, драги гости, скъпи учители, съученици, дойде време да си вземем с Богом, а не довиждане с нашата гимназия. Още не можем да осъзнаем, че 4 години изминаха, а и на вас, скъпи учители, хич не ви беше лесно с нас. Сега сме тук, пораснали, а може би и помъдрели. Това сме ние, 12 клас, професия готвач от професионалната гимназия по туризъм, доктор Васил Берон. На нашето училище, където имаше тежка работа, навсякъде бяхме ние. Понякога правихме и били, но винаги ги поправяхме. Изчистихме подземието, за да го има днес прекрасният кабинет по сомелиерство. Поедисахме оградата на гимназията, пренасяхме, чистихме, бяхме полезни с труда си. Някои подигравателни наричаха хамалите. Не се сърдим, нали ви казахме, обичаме тези, дето ни нападат. И в състезания по професията участвахме. Диан завърши на 6-то място. Йордан се постави успешно на първото състезание по устойчиво готвене във Варна. И спортистите Александър е борец, а Христо е добър лекоатлет. А сега, моля за вашето внимание. Погледнете този сериозен мъж с белите коси. За тези, които са дошли след нас в нашето училище, може би не знаят, но преди 4 години той имаше сравнително по-черна коса. За всеки един бял косъм заслугата е наша. Създадохме му доста грижи. А знаете ли защо сме 12 клас? Г, като Генчев. Ние сме класа на Генчев. Изключително съм развълнуван от това мило тържество, което устроиха моите възпитаници. Но никога да не забравят любимата гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Пожелавам ви много здраве и успехи! За непослушанието и яденето искаме да ви се извиним, а за грижите и търпението ще си останем класът на Генчев, а професионалната гимназия по туризъм ще си остане нашата гимназия. Госпожо Данчева, искаме да оставим за тези, които ще се учат и занапред в нашата гимназия, един скромен подарък. Туристическа карта на България, която да бъде поставена в една от класните стаи. Вярваме, че ще бъде полезна. Надяваме се да се пази и ползва. Действото ни свършва и започва новото начало. Отиваме в институти да се учим и благодарение на своите учители ще сполучим. Данчева, благодарим ви за нашата гимназия прекрасна, за грижите ви и за добротата, за усмивката ви като наша майка свят. Госпожо Тонкова, за вас ще тъгува целият ни клас. За нас сте отворената ни врата към маркетинга и света. Благодарим от все сърце за грижите ви денонощни, за това, че не шпрехахме с ръце и данки шоен от все сърце. Български език и литература е най-любимият ни час. Красивата ни госпожа
Госпожа Димитрова е винаги усмихната в клас. Всички ние с езика сме добре. Господин Минчев знае как. С запетайки между метия, целият ни клас да е в крак. Госпожа Ошкина, спасибо вам за все. Мы говорим по-руски научились. Мисис Штойкова, thank you very much за всичко, за отношението ви към нас. Госпожо Пинева, нашите врати са отворени благодарение на вас. Готови сме за бъдещите дни и за по-светли бъднини. Госпожо Иванова, науката за живота е нещо важно. Тази наука изучава живота и всички живи организми. Госпожо Стефанова, туроператор ефтин намерете. Билети не подсигурете. Накрая света отиваме с вас, без да мислим за ден и час. Скъпи учители, всеки ден и час вие ни помагахте. Елати, много обичам. Елати, благодарим на 12-ти клас. Днес се разделяме, не отваряме нова за нас посока. Пожелаваме си да изменим с мъдрост и достоинство. Нека наученото тук бъде пътеводна звезда за правилната за нас пътека. Успешно представяне на матурите и нека житейската ни реализация е венецът на това, чието начало сме поставили тук, на добър час. И дойде времето да се сбогуваме със знамето на училището.